Световните тли на едно място, двете Марии, двете златни момичета на българската художествена гимнастика, Мария Гигова и Мария Петрова, над съдийската маса. Да, останалите членове от техническия комитет, сред които е и Мария Гигова, са поканени като специални гости на състезанието. За нас е изключителна чест, че всички те приеха поканата. Мария Петрова в качеството си, освен на заместник-председател на Българска федерация по художествена гимнастика, тя е и председател на Европейския комитет по художествена гимнастика. 18650 беше оценката за японската представителка. Реално, чак в трета група ние ще се ориентираме коя е нормата и дали оценки близки до 19 биха стигнали на гимнастичките за финали. Красиво изпълнена тилна везна, равновесие с стойност 50. Видяхте прекрасен полупалец и амплитуда. Това лавене с две ръце ще бъде санкционирано с 1/10 от съдиите за технически грешки. Тук не успя да довърти ротацията. Риска няма да бъде зачетен, нямаше задължителното условие за две пълни ротации и допускам, че не подходи за